нашият онлайн магазин е ключов за нас, тъй като ние предлагаме перфектни продукти и очакваме перфектен дизайн. Аз нямам търпение да го видя вече. Началото е просто... Здравейте, казвам се Моника Мончева и съм съосновател в Ванен Вирго. Здравейте, аз съм Виктория Петрова и се занимавам с социални мрежи, фотография и фитнес. Като дете мечтаях да бъда дизайнер и сега смело мога да кажа, че сбъднах тази мечта. И вече от 2 години с Мони сме партньорки във Ванен Вирго и сме страхотен тандем и се развиваме много успешно, защото обожаваме това, което правим. Разбрах за Селави от близки познати, които са много доволни клиенти на платформата. Те знаеха, че ние планираме подобрение на нашия сайт и ни насочиха към Селави, за което сме безкрайно благодарни. Добре, а сега какъв ръст в продажбите да очакваме с онлайн магазина? Ами аз лично очаквам поне 25%. Звучи ми реалистично. Ти какво мислиш? Аз мисля 30%. И ако позная, ще бъда написала в Италия. Добре, има сделка. Аз лично работих активно по създаването на сайтът и мога да кажа, че когато видях за първи път резултата, бях уоу. Наистина беше това, което си представях и започнах веднага да разпращам линкове на близки и познати. Само не и на мен. Защото исках да видя натуралната ти реакция. Подготвена съм. Имайте предвид, че това е най-критичният човек, който познавам. За да ми се довери за такова нещо. Готова ли си? Готова съм. Толкова много ми се искаше снимките ни да са в поне троен размер. Еми, ето. За да се вижда хубаво. Плюс това имаш и Quick Look, което е бърз преглед на продуктите и можеш да ги добавиш в любими. Точно това имахме нужда. За да може хората да си правят профили и регистрации, реално е много важно. И това много ми харесва out of stock. Да, имаме. Да се знае, да се вижда, ако нещо е изчерпано. Защото ни писна да ни питат. Имате ли го налично? А това имате ли го налично? В сайта не пише, че го нямате. И ще имаме картово плащане. О, да. Най-после. О, да. Без никакво съмнение, най-впечатлена съм от картовите операции, които се случват с вградена интеграция от Unicredit Bullbank. Това определено улесни нашата работа. Селави получават едно браво. Както и за твоята работа. Благодаря. Аз лично много се радвам за мобилната версия. Много ми харесва дизайна и как седи и е позициониран банерът ни. Защото Вики, виж колко по-различно изглежда, когато е в такъв размер. Много ми харесва хоум бутонът. Аз лично пазарувам само през телефона. Да. Лаптопа не си го използвам, освен да пращам поръчки. Така че съм възхитена от визията. И бързия достъп до Инстаграм. Забравих да спомена. Да, това също. С риск Вики да изревнува малко, мога да кажа смело, че Селави се превърна в един от най-верните ми партньори и ми спечели много време за любимото ми хоби, което е готвене. По-малко време ми отнема да кача продукт в магазина, отколкото да си направя кафе. 2 минути. Мога и за една. Да, бе. Пробвай. Аз бих посъветвала всички търговци да се позиционират онлайн на първо място, защото това е не само бъдещето, но и настоящето. Ако все още нямате онлайн магазин, лошо. Ако се доверите на Селави, отлично.